Премиерът Гълъб Донев с коментар за финансите на държавата и за предложените промени в данъчните закони. Няма бюджета на апокалипсис, финансите на държавата са стабилни, валутният борд е стабилен, курса лев-евро е стабилен. Освободиха без обвинения задържаните кметове на джевелски села. Попитаваме колко хора съм регистрирал от 3 години насам и дали съм вземал пари за регистриране, аз казах, че не. Джо Байден приветства заповедта на съда в Хага за арест на Владимир Путин. Международният наказателен съд не е признат и от нас на международно равнище, но излезе с много силен аргумент. Здравейте, започват обедните новини на BTV. Аз съм Юксел Кадриев. Няма бюджетен апокалипсис, а финансите на България са стабилни. Това увери служебният премиер Гълъб Донев. Пред BTV той уточни, че с мерките, които правителството предлага, се гарантира ръст на доходите. Гергана Венкова с подробностите. Здравей! Здравейте! Точно така служебният премиер Гълъб Донев заяви, че служебното правителство ще направи всичко възможно финансите на страната да завършат с дефицит от 2,9% за 2023 година. Гълъб Донев обясни, че приходите на страната за първите два месеца на тази година растат, но в същото време разходите остават високи. Премиерът каза и коментира всъщност предложенията в данъчните закони, които вчера предложи и публикува Министерство на финансите. По думи му, този път новото Народно събрание трябва, цитирам, разум да приеме план сметката на държавата за тази година. Ето и още. Служебният премиер обясни, докладът за рисковете на финансовото министерство е част от бюджетната процедура и в него не се споменава за фалит. Няма бюджета на апокалипсис, финансите на държавата са стабилни, валутният борд е стабилен, курса лев-евро е стабилен. През първите месеци на тази година събираемостта расте, каза премиерът. В хазната са влезли 1,3 милиарда повече в сравнение с същия период на миналата година. В същото време имаме 2,3 милиарда повече разходи, което се получи благодарение на политиките, които прие 47-то, 48-то, включително 46-то и 44-то Народно събрание. Новото 49-то Народно събрание ще носи отговорността за това как България ще завърши 2023 година. Ние като служебно правителство сме предложили редица мерки, които да гарантират, че финансовата стабилност на държавата ще продължи такава, каквато я направи служебното правителство през 2022 година, за да завършим с дефицит от 2,9%. И пак казвам, това е заслуга на служебното правителство, а не на някой от партиите или на определена коалиция в парламента. Така че тези мерки, които са разумни, би трябвало разумните политици да ги подкрепят. Гълъб Донев увери, че в предложенията на служебната власт се гарантира увеличението на пенсии, заплати и запазването на ниските ставки за бебешки храни, учебници, хляб, брашно. Служебният премиер Гълъб Донев каза още, че мерките и опитите на служебното правителство в борбата с високите цени продължават. В най-скоро време, още следващата седмица, трябва да бъде представен публично и сайтът, на който всички ние ще можем да следим и да сравняваме цените в страната, както и тези в чужбина и тяхната съпоставка. Към този момент Донев обясни, изчистват се дребни технически детайли, но следващата седмица ще бъде предложен този сайт на обществото. В него търговците са заявили, че също ще подават информация. Благодаря ти, Гергана. Коментар на служебната власт и за предстоящите поредни предсрочни избори след две седмици, като лавинообразен определи пред BTV ръстът на сигналите за купуване на гласове служебният министър на вътрешните работи Иван Демерджиев. Подробностите от Ивелина Драгнева. Здравей, Ивелина! Здравейте, по думите на вътрешния министър, със 17% са повече сигналите за купуване на гласове до този момент на тези избори в сравнение с предишните. Иван Демерджиев коментира и списъците, изнесената информация за списъци на висши магистрати и началници в полицията. По думите му няма информация за МВР, заготвени посегателства или покушения на такива лица. А ако има, тя незабавно ще бъде проверена. Какво още каза обаче Иван Демерджиев за предстоящия вот? Нека да чуем.
Сигналите растат постоянно. Ако допри няколко дни бяха 9, сега са 48. А нашите оперативни сигнали, по които работим, са над 190, така че нарастват лавинообразно. Този път при тези избори са с около 17% повече постъпилите сигнали и над два пъти повече са образуваните до момента досъдебни производства, така че има ръст по всички параметри. Вътрешният министър коментира и последното посегателство над Български културен център в Северна Македония. А по думите му, според властите там става дума за икономическо престъпление, откраднат монитор на компютъра в помещението. Иван Демерджиев обаче настоява за повече информация и доказателства в тази посока. Ивелина Драгнева, благодаря ти. След среднощни разпити в полицията за регистрация срещу пари на чуждестранни граждани, кметовете на джебелските села Папрат и Казаците са освободени. Участвали ли са наистина в корупционна схема и има ли връзка с задържането им с предстоящите избори? От село Папрат сега включваме Мария Георгиева. Здравей! Здравей, Юксел. Двамата кметове са били задържани вчера около 4 часа след обяд и след 6-часови разпити в полицията в Кърджали са освободени. И двамата отричат да са извършвали престъпление, т.е. да са получавали пари срещу адресна регистрация на чужди граждани. Според тях хората, които те са регистрирали, са с двойно гражданство, българско и турско, и всички те имат роднини във въпросните села и имат право да получат такава адресна регистрация. Кметовете отричат също така тези регистрации да са свързани с изборите, предстоящите парламентарни или пък местните през октомври. Чуйте още какво ни каза единият от двамата. Попитаваме колко хора съм регистрирал от 3 години насам. Аз им казах, че 74. Толкова са. От тази година 4 имам. И дали съм вземал пари за регистриране? Аз казах, че не. И не съм вземал. Какви са тия хора, които сте ги регистрирали тук в селото? От селото са пак. И сега са в Турция. Имат ли те и българско гражданство? Имат, да. Той като те имат, как ще регистрирам? И не сте вземали пари, не, за да ги регистрирате? Не, не съм вземал никакви пари. Ето, за изборите ли ги регистрирате не, сега, не, за да гласуват? Не, за изборите ми... Това вече от 4-5 години тие, къде съм регистрирал 74 човека, не за изборите. Село Папрат е едно от големите в община Джебел. Тук за постоянно живеят заедно с махалите около 350 души. По избирателен списък обаче трябва да гласуват около 1000 и повече. Имената на тези хора, които са получили адресни регистрации, ще влязат в следващия избирателен списък. Мария Георгиева, благодаря ти. Линейка на спешния център в Благоевград катастрофира на пътя Банско-Симитли в планинския проход Предела. Сигнал към 112 е подаден малко преди 10 часа тази сутрин. Линейката се е обърнала в канавка край пътя. С леки наранявания е шофьорът, който е пътувал сам. На мястото бързо е пристигнал втори екип на спешна помощ, който е транспортирал колегата си. Инцидентът не затруднява движението през прохода. Украина, Европейският съюз и Съединените щати приветстваха заповедта на Международния наказателен съд за арест на Владимир Путин. Руският президент е обвинен за военни престъпления и нарушения на хуманитарното право, извършени от руската армия в Украина. Русия не признава юрисдикцията на Международния наказателен съд и смята решенията му за нищожни, коментира говорителят на Кремъл. Украинският президент Володимир Зеленски от своя страна заяви, че Путин е отговорен за депортирането на хиляди украински деца. Вече са регистрирани повече от 16 000 случая на принудително депортирани деца, но реалният брой може да е много по-голям. Извършването на подобна престъпна операция нямаше да е възможно, ако не беше наредено от човека, който е начело на държавата – терорист. Мисля, че е оправдано. Въпросът е, че Международният наказателен съд не е признат и от нас на международно равнище, но излезе с много силен аргумент. Коментар по заповедта от съда в Хага за арест на Владимир Путин и от бившият премьер Симеон Сакскобургготски.
Откровено казано, намирам, че е поредната ненужна стъпка. Това е безпрецедентно и мисля, че излишно се нагнетява още повече атмосферата. Трябва ли да промени драстично международните отношения? Там винаги трябва да се мисли за прецеденти и какво е. И понякога се взимат мерки, които може би звучат чудесно, ама след това вече може да имате други последици. Инспекция на изграждането на интерконектора между България и Сърбия. Министърът на енергетиката и директорът на Булгартрансгаз ще проверят на място дейностите по свързването на газопреносните мрежи на двете страни. Подробностите от Леда Цветкова. Здравей! Добър ден. Точно така, тук на място след малко предстои да започне инспекцията. Припомням, че първата копка на проекта беше дадена в началото на февруари, а интерконекторът ще тръгва от Нови Искър и ще стига до град Ниш в Сърбия. Тръбата ще бъде дълга около 170 км, 62, от които на територията на нашата страна. А защо този проект е толкова важен за страната ни и ще спазим ли сроковете по строежа, питам министъра на енергетиката. Добър ден. Добър ден. Проектът е от изключително важно за страната в няколко направления. Национално той позволява диверсификация на доставките на газ, тъй като има реверсивни способности. Позволява също газификацията на няколко населени места по трасето. А на международно ниво затвърждава водещата роля на България в региона за доставка и търговия с газ и ни превръща в един стратегически и незаобиколим партньор за енергийната сигурност на Югоизточна и Централна Европа. Сроковите със сигурност ще бъдат спазени. В управлението на проекта прилагаме интегрирания подход, където администрацията от цяло Министерство на енергетиката работи плътно с изпълнителя. С тези регулярни срещи, това, което приложихме, този подход, който е международна практика, ни даде възможност да наваксаме изоставането на интерконектора с Гърция и България и да го открием на времето, го прилагаме от самото начало, така че да гарантираме, че няма да има никакво изоставане и отклонение от бюджета, така техническите и икономическите параметри на обекта да бъдат постигнати. Много съм доволен от организацията на Главболгарстрой, пълна мобилизация, много стегната структура, така че ние подпомагаме с всички средства. Сряда Министерски съвет взе решение да отчуждим необходимите терени за газоизмерителната станция в Калотина, така че за момента се движим изцяло по график. Благодаря. Чухте, в момента се движим изцяло по график. Очаква се интерконекторът да е готов до края на октомври. По него ще потекат над 1 милиард 800 хиляди кубически метра газ. Леда Цветкова, благодаря ти. Протест в голямо Великотърновско село. Недоволството е заради хроничен проблем с водата, който продължава с години. Темата следи Мариана Трифонова. Здравей! Здравей, Юксел. Протестът на хората от най-голямото Велико Търновско село Ресен продължава и към този момент. Мирното недоволство прерасна в шествие, което премина по улиците на селото и стигна до моста край река Русица. Протестът е насочен срещу водния режим, на който са изложени години наред жителите, водосъхранването от собствени водоизточници, но заради остарялата водопреносна мрежа водата се губи. Единственото решение е свързване към главния водопровод на ВИК дружеството, който минава само на около 10 км от селото. Обещание има, но не и действия. Чуйте още какво споделиха протестиращите. Надежди без решение, без действителни действия. Това не е решение, това не е обещание. Чували сме много, събирали сме се много, протестирали сме много. Трудно е с деца, ние сме работещи, децата са активни. Съответно, нито през лятото, нито през зимата няма почивен ден, няма празничен ден. Водата се спира. Едно огромно безхаберие от институции, кои точно не е ясно. Сега търсим да разберем кой е отговорен за това състояние. Освен дискомфорта, който ти получаваш, че нямаш вода, това е едно постоянно увреждане на уредите. Меки връзки, казанчета, всичко това налягане, което се случва два пъти на ден, включване и спиране, се развалят.
от ВиК дружеството и общината са обещали изготвяне на проект. Това обаче може да бъде да се случи най-рано през 2024 година, а финансирането откъде ще дойде също не е ясно. По първоначални сметки пари ще са нужни около 3 милиона лева. Затова хората тук продължават да протестират мирно, но не изключват варианта и за затваряне на главен път. Мариана Трифонова за протеста в Великотърновското село Ресен. Благодаря ти. Испания е държавата, в която се правят най-много трансплантации на глава от населението, и то в световен мащаб. Там, средно на ден, 15 души получават нови органи. За сравнение, в България за цялата изминала година са направени общо 20 трансплантации. За разликите между тук и там и за хората, които са избрали да заминат, за да се спасят, разказ тази вечер в BTV репортерите. Веселина е диагностицирана с остра бъбречна недостатъчност, когато е на 35 години. По онова време живее в България, има семейство, деца, дом. 2 години се лекува в родината, но се влошава. Така през май 2003 година тя събира живота си в куфар, оставя най-скъпите си хора и заминава на 3000 км от дома. На летището я посреща нейна братовчетка, единствената и позната сред милиони чужди. Три пъти ми правиха изследвания, ми взимаха, не могат да повярват, че с тези стойности на самите изследвания аз съм жива. И веднага ме сложиха на диализа. След влизането ми от листата, на третия месец ми беше първото позвъняване. За 24 часа ми се случи да ми извикат два пъти. За 2 години и 10 месеца Веселина получава 19 обаждания за трансплантация. В 18 от случаите не е съвместима. 19-тият път е на връх Цветница през 2006 година. Ключът и правилната стратегия да има повече донори и следователно трансплантации е в добрата организация. Тук абсолютно всеки един гражданин на Испания е потенциален донор. Абсолютно всеки един. Колко донори има, къде са спешните пациенти, как ще се транспортират органите, за всичко това отговаря Испанската национална организация по трансплантациите. Целият филм на Владислава Тричкова и Добромир Иванов тази вечер в BTV репортерите веднага след централната емисия новини. Тържествена церемония в Пловдив. В града отбелязват 80 години от сформирането на парашутната дружина и създаването на българските специални сили. Теодора Христова с подробностите. След официалната част на честванията тук всеки от гостите има възможност да се докосне и да види отблизо оборудването на специалните сили и в частност парашутистите. Тук сега може да видите и оръжията, които използват различни видове. На метри зад нас се намират и военните автомобили, които използват нашата армия. Специалните сили на българската армия, с това, което разполагат като оборудване, снаряжение, винаги са давали, дават и ще продължат да дават най-доброто, за да защитят себе си, своите формирования, специалните сили и българската армия, разбира се, и родината, тогава и където се наложи. Така се разделяме. Следете новините на нашия сайт btvnovinite.bg, както и по BTV радио. Ще се видим отново в 19, когато започват централните новини. Приятен ден!